Спомените на стария Дун. Напоследък Дун започна да става неспокоен. Вечер, вместо да се храни лакомо заедно с другите, той гледаше унесено към огъня и тлеещата жарава го връщаше към спомени за битки и приключения. Често му се привиждаше пленителната Ева в нейните млади години. И до ден днешен той не беше престанал да я обича и да й се възхищава, макар че много зими се изнизаха откакто тя се пресели в царството на мъртвите. Като че ли беше вчера онзи ден, когато той стоеше с братята близнаци на брега на огромното езеро и дочу отчаян женски писък. Дун се затича към мястото, откъдето се чу зовът за помощ и се натъкна на неописуема гледка, огромна змия омотаваше в смъртоносните си пръстени светлокоса девойка. Едната ръка на момичето беше все още свободна и то се опитваше да удари влечугото с кремъчен нож по шията, предхождаща огромната паст, пълна с закривени назад зъби. Дун не се поколеба. Копието бе в ръката му и той с широк замах го заби в тялото на змията. Животното мигом се обърна към новия противник и независимо от стърчащото в тялото копие, се отви светкавично и се нахвърли върху него. Девойката остана да лежи безсилно на земята и оттам проследи двубоя. Непознатият спасител замахна с тояга към змийската глава, но тя с лекота избягна удара и го запреследва неотстъпно. Дун отстъпваше на зигзаг, но за нещастие се спъна в стърчащ клон и се претъркули на земята. Секунда, две и не се знаеше как щеше да завърши тази схватка, ако не се бяха притичали огромните рижави близнаци. Техните копия изсвириха във въздуха и чудовището се обърна към тях. Дун се възползва от момента и с все сили улучи змийската глава. Тримата заудряха неистово. Когато измериха с широки крачки дължината на победеното влечуго, размерите му се оказаха внушителни – 18 крачки. Светлокосата девойка бе изгубила съзнание, но в очите й се запечата образа на Спасителя, който остана за цял живот в сърцето й. Ето защо, по-късно, когато вече оздравяла и успокоена от преживения кошмар, тя го гледаше с големите сини очи, това караше сърцето му да тупти с непозната досега сила, подкосяваше краката му и вълни от топлина обгръщаха цялото му тяло. Тримата, Дун и близнаците бяха приети радушно от Евините съплеменници. Цяла седмица те ловуваха с техните ловци по богатото с риба езеро. Хипопотами, слонове, газели, антилопи и какви ли не други животни се срещаха в района. Вождът на Евиното племе не показа очудване, когато тя пожела да последва Дун. Свързани в брачен съюз, години след това те си спомняха за страшното приключение, запалило пламъка на любовта помежду им в един живот, щастливо белязан с раждането на дозина деца. Впечатлението от богатото на храна езеро подтикна Дун, когато стана вожд на племето си, да потърси съюз със светлокосите Евини съплеменници. Двете племена заживяха съвместно и мирно край брега на езерото и чертите на двата рода доста се размесиха. От своя страна Ева научи Дун да плува и се гмурка в бистрите води на река Нул, излизаща от езерото, да лови риба с двурого копие. Ева и Дун имаха много деца и всичките се чувстваха като риби в реката. Измежду тях се открояваше с любовта си към водата русокосия висок Бен, който бързо възмъжаваше, но се прочу най-вече след схватката с огромен крокодил-човекоядец. Това животно тормозеше племето и немалко съплеменници бяха пострадали от зъбите му, а други издърпани във водата и изчезнали в търбуха на страшилището. Бен беше 15 годишен, когато встъпи в двубой с крокодила и го победи не с груба сила, а с хитрост. Дни наред го следеше, скрит в хръсталака около вира, любимо леговище на животното. Едно нещо впечатли младежа. Крокодилът беше безстрашен, съзнаващ силата си и бе проправил пътека, по която излизаше да си почива в крайбрежната тръстика, откъдето дебнеше за невнимателни животни и хора. Той винаги се връщаше по същия път. Бен взе малко, опитомено козленце, с което си играеше често в бивака, както и оплетено от лико, дълго въже. Близо до брега имаше евкалипти и той завърза животинчето за стъблото на един от тях. Това не стресна козлето и то започна да пощипва от тревата в обсега на въжето. След време то, опасло всичко около него, започна да врещи и да опитва да се освободи. Крокодилът, дочул козето блеене, изпълзе от водата и величествено бавно, без да се оглежда запълзе към обреченото животно.
Русолевият хлапък изчака бронираната грамада да го подмине, чевръсто изтича да закопае на 3 различни места по крокодилската пътека, предварително подготвени, остри кремъчни ножове, като ги ориентира с наклон към евкалипта. Необходимо беше ножовете да се укрепят здраво, за да не се измъкнат от тежестта на крокодила. Свършил вече тази важна работа, Бен се втурна назад по друга обиколна пътека и стигна пръв до козлето. Крокодилската грамада отвори гневно уста, усещайки, че може да му отнемат плячката и се нахвърли върху младежа, размахвайки опашка, с която можеше да повали кон с един удар. Познавайки огромната му сила, Бен отскочи на безопасно разстояние, после с един удар сряза въжето на козлето и то побягна да се спаси от хищника. Младият атлант не се спря до тук, той обикаляше около разяреното животно и се опитваше да го удари с копие. Първият му удар бе прибързан, защото оръжието отскочи от бронираните плочи. Крокодилът замахна с глава да докопа дразнещата го плячка, но малко не му достигна да залови злосторника. Вторият удар на Бен се оказа страшно сполучлив, копието се заби в окото на звяра. В отговор се чу бясно ръмжене и момчето бе принудено да избяга на почтено разстояние. Дочули топурдията, притичаха няколко атланти и те се включиха в битката с чудовището. Няколко копия полетяха към него без особен успех, но напълно достатъчни да го прогонят да поеме пътеката към вира. След него се проточи кървава диря, кремъците бяха разпорили корема му. Достигнал до водата, той побърза да се потопи. Вирът се обагри в червено от кръвта му. Половин час по-късно трупът изплува на повърхността, посрещнат от възторжените викове на Бен и съплеменниците му. С тази победа момчето бе прието като пълноправен воин и започнаха да го уважават заради находчивостта и разума му.